С Kanban AI започнахме да се занимаваме преди около 5 години, когато аз и моите партньори установихме острата нужда от по-модерен начин хората да менажират своята работа, проекти и време. Това, което имахме към момента в големия Enterprise, и беше ли прекалено тромаво, или прекалено скъпо. Затова решихме, че имаме нужда от един модерен начин, по който да правим същите неща по-бързо, по-ефективно, като така се роди Kanban AI. Простичкият отговор е, че искаме да градим компания в България, защото не искаме на българите да се гледа като на втора ръка хора. Нашата държава има нужда от успели и млади хора, които да покажат на света, че няма невъзможни неща. Това е нашата мисия, това е нашето желание. Искаме да оправим държавата, в която живеем. След 5 години си представям, че Kanban AI ще бъде доста по-голяма компания. Не само като хора, но и като продукти. Защото в момента вече разработваме втори продукт, само 3 години след като стартирахме. До 5 години ще направим поне още 2-3. Но ще продължаваме да бъдем все така ефективни, все така с стартъп майндсет, да бъдем гъвкави към нашите клиенти, да слушаме повече и да правим хората щастливи. За да бъдем по-успешна компания, може би в момента имаме най-много нужда от талантливи хора. За съжаление, екосистемата в България е все още крехка, защото не много хора знаят как се прави успешен стартъп, но въпреки това правим всичко възможно. Опитваме се да търсим хора с голям потенциал, да привличаме хора от големия ентерпрайз и въпреки, че работата в големия ентерпрайз е доста по-различна, имаме страхотни попадения. Това, което бих искал да видя в България да се случи през следващите 5 години, всъщност са три неща. Първото е да има повече деца. В момента раждаемостта е ниска, знаем, че като нация се свиваме. Това е първото нещо, което трябва да оправим. Второто нещо е, след като вече има толкова много деца, да ги учим и да ги научаваме да знаят и да могат. В момента образованието ни не е от световно ниво и трябва да поработим по този въпрос съвсем сериозно. И третото нещо е да катализираме тези знания и тези повече деца в правенето на повече продукти и на повече бизнес. В момента в България има доста сервисес компании, които продават предимно, защото са low cost, но според мен, ако искаме да задвижим икономиката още повече, трябва да продаваме продукти, като така самата индустрия ще стане по-успешна. Мисля, че България е много добро място за стартиране на стартъп компания, защото хората в държавата са един специфичен сорт. Първо, всички знаем, че българин е предприемчив. Второ, всички знаем, че хората са талантливи. И за това има доказателства. Само за 2 години, 3 всъщност, от Eleven успяха да стартират повече от 100 компании. Подобно нещо се случи с другия фонд, който е LaunchHub. И трето, не на последно място, хората в България са изключително издържливи. Всички знаем защо, всички знаем как и това качество е много важно за успеха на една стартираща компания. За да имаме повече иновация в България, според мен трябва всички тези талантливи хора, които имаме работещи в чужди компании, да излязат оттам и да опитат да направят нещо свое. Вероятността за успех е сравнително ниска, но пък на всеки 10 опита ще има един успех. Това, което ще ни помогне да изградим една силна екосистема, която след това да започне да връща към всички останали, които се опитват.